Ще го попадам и тази геко на полу се колен и попадам и тази геко и ти правиш ай геко се въртиш и е по-близо. Зато само на хвороба, да. И ясно. Част. И тук е като някакъв такъв един куп за растения, като фабричи. Пиероги. Трябва нещо такова да гръмне. Имаше нещо... Обилан пиероги ли? Май помня в кой полски град беше, май в Катовице. Тук ще има някакви неща, защото влезем да видим как пиероги. Искам да вляза в някой кафетерия. За едно кафенце и нещо там да гризна. Това време за обяд, зато и се паркирал на пиероги. Ето е Балти. Какво повече искаш? И ти ли хареса? Пастел доната плюс кофе. Какво е той? Пастел доната е той в това дете. Той е португалско. Аз не пък не ги харесвам. По-дълго шема. Да, ще влезем, ще видим, нали? Или да търсим другаде? Да, видим. Hello. Да, проверим името. Да. Да. Доста. Чисто. Ще едиш нещо? Колко са да пускаме толкова? Двойното еспресо ще е повече. Каква цена да седнеш в Starbucks? Еми ще вземем. Интересно. Цените бяха като в Starbucks. Така. Не беше ли? Кафето, че е така. На фона на останалите неща наоколо. Да, но тук не мога да седнем. Тук за закусване. Това е жертвата каличка. Да, просто ми се иска да е някъде, където мога да седнем. Преди малко чуяхме на каличка. Аз ще черен плазма. По-морял. Само. Заказ. Закачките. Не знам, това е някакъв дринк бар. Закачища.
да остане. Те са тръгнали само на ръчето вече. Не ми е доста топло между другото. И на мен точно усещам, че ме убива. Няма пак не гледай. Но човек тук очаквам да са доста по-високи си телефон. Не знам, не съм им проверял Може след. би. Тук не е гледа изобщо. Що е толкова ми хареса? Веган бургер, не? Веган. А? Пише веган. Веган бургер пише. Ама ти розов искаш да закарам. Тук станеш фея, като... Ами, в принцип поляци са уж високи. Само че... Той не изглежда. Някакво женско е, ама... Аз ти го знам, той го има в много. Много тенс. Ама... Защото средния мръсен гледа, че са високи. Може би човек те просто... Мисля, реално аз не съм чак толкова нисък, че да ми направи впечатление, някои са много високи. Мисля, ако са много високи ще ми направи. Но те просто средния мръзо да е такъв, има и много нищо, защото тук гледам, мъжете човек са много мен като мен. Даже и по-ниска да гледам често. Ляво. Човек тук, дето насякъде имаме пуканки, тук те имат гевреци. Е, като голям площад. Искам да снимам, да, знам. Аз съм да видя как също. Човек на някой тема да седне. Става, да. Аз 100% съм го сложил в маршрута. Да, може да тук да седнем. Първо взяхме да вземем тия. Такива централни. Те са най-туристически. Нещо по-малко ми се искаше. Но трябва да търсим тогава. Хубаво, е да нататък. Там може да има нещо интересно. То дай да направя по маршрута тогава, защото... Да, и после ще го маршрут. Той е там. Човек и с маршрут и без маршрут, мисля, че ще го оцелим. Да, ама аз те мога после видеята да си направя. Тъй как ще намеря къде съм ходил, какво съм правил. Тракер. Тракер. Не, балки. Да, в Макдоналдс да седи. Не. Като в Цюрих. Там не беше по-ескъм. Аз да седни майка дохна веднага там от България. Там имаше готини пекарнички, да. Оная с балоните ми с торяка. Искаш хора? Много обичам. Да има хора по това. Здраве. Мерси. Хората пият тук, бе. Това обяд е. Вече са загризали по една бира. Гледам направо са на коктейлчета, перолчета, матеролчета. Се нося Италия. Сигарница. Тук е подведено и място при малко да гледахме, но ти са други работи. Това са съвсем други неща, човек. Да, това е нещо готвено вече. Да. Бейкън with dried plum. Но сякаш ми е рано, зато и аз Кое? не сме пили кафе още. Не сме пили, защото ти реши да не пиеш на летището, за да спинкаш самолет. Ти кажа да помогна.
Мега неудобно ми беше, ми изтръпваха ръцете постоянно, аз не мога да се наместя. Къде няма? Или ми достатъчно няма. И да ти видя само тия месища и направо ми да се седа. Намериш на чесане. Английска закуска. Не, цяло прекрасно. Не помня. Защото даже яковете го да. Какво си харесаш? Не знам, не от тия. Като цяло от тук. Не това закуска. Чуката английска закуска. Знаете какво съм? Polish cuisine. Soup, breakfast. Polish breakfast. Spicy. Sorry, but today we have a problem with computer and I sleep. Where are you from? Vienna? Vienna? Супер 30, да? Ти ми плеши? Thank you. Не е по-ефтино в България. Не. Да искаш ли тук или друга? Ако се хареса, да мога седнем тук. Аз... Дай може да се харесаме някаква закуска. Ще има. Сега сега вие какво ми Бобер, курва. Сега ще отвърна Варшава и ще чуя къде отиваме. Плюс Краковска опера, улица... Не, преди се. Това е след като приключвам. Курва, ние минахме и сега трябва да видим тук. Мисля, минали сме точно по маршрута. И сега трябва да видим в Олдтауна. Коя е тази уличка там предполагам? Да. Ето тая последваща. Бабер. Тук отдолу ще има нещо. Просто кажи, сега се направи някакъв мол. Я може да ядем някакви други. Денят е дълъг, а? Вече всички деца са ги изкарали, къде? Нормално къде хубаво времето. Крафт с марки. Ти си купиш гирлянче. Да точно си го забра. А на тая, броеницата ще я навеш ли не го мога да пара? Анален пръстен. Стоиш на фейн. И да стане каза. Виждам. Ама главата е баба Яна. Толкова да знаеш. Много яко местенце. Да. Готино сувенирчета. Има разни хендмейд неща, които най-вероятно са made in China. Там няма да са made in China. Нищо има съмнява, човек мене. Но тук човек просто види, че имаш от средновековието след това.
Няма да намериш нищо старо. Ама си изпече. И сега съжаляваш ли, че се е учила? Не. А? Ама бах ти свята, каква разлика? Ама правилно чувствам, че е по-топло от пред нас е човек. Направо... По-топло, човек изобщо дори. Балис. Я съм в Балис, човек, Балис. Стария място 21 градуса. Просто, знаеш, каква е разликата? Толкова чори тук сняг. Нямаш дървета, човек. Нямаш дървета и те пече отгоре директно. Нямаше дървета, градът ти става много по-горещ. Мисля, усеща се много по-горещ. Виж, нямаш едно дърво, човек. Може ли цяла улица да нямаш едно дърво? Да, наистина. Те искат да направят по същия начин и нашите градове. Всичко се нагрява, усещаш топлина от всякъде. Абсолютно. Малко говориш и веднага се опапа. Там ще гледам баба. Но обещавам, да имам. Трябва да видим, Ари. A tak czy masz to zjeść ostatnie okruszki? Weź ostatnie miasto. Dobra, to za kartą. Оха, си тестиш тази шуче. Не знам, ама ще да видим това на видео. Ej, Marcia, ale zobacz. Окей? Да. Да опалим един коло. Не знам. Само да спадам по малините неща. По малините неща. Ludzie są niemartwi. Да. Zbierają ją Тук е с малини. Dziękujemy, do widzenia. Не, тук е с малини. Това не са малини, бе. Dokąd się? Еди какво си малина? Еди какво си пистачо има? Затова в лявото ти говоря, тук малина няма. Hi, English? Okay. Is this full of chocolate? Ah, strawberry. And is there something with chocolate? Only chocolates. No. Okay, thank you. Аз ти казах, че са някакви плодови. Ето пак е ягода, не е малина. Да. Енкъл се казва, че също много сладолет е дали. Аз ще ги взям всичките. Да, само красавица сладолет.